Ето го чинара, защитеното дърво. Имат имена. Тази малка черквичка вътре се нарича язмо покров. Вътре има ликовита божествена вода, която ликува най-много очите и всички болести. Обаче с едно измиване става нищо. И до време на султана сестра му била кьорава, не вижда. И някой препоръчал да дай тук да се измие очите. И тя идвала наред с години, не само с един-два пъти. И накрая я прогледнала и става един нормален човек като нас. Второ, от тук, от тази малка черквичка излазаме и тук вляво, тук на страища отиваме в една пещера и се катерим по един стъпала. Тази пещера вътре преди 400 години са намерили иконата Света Богородица скрита там. Защо била скрита там? Защото едно време турците масово са опожарявали всички манастири. И затова монасите са опасили, че може би да изгорят и нашата майка Света Богородица, която нас създала ние да живеем и днеска. И затова са дошли тук и са избрали това спокойно место и са скрили тук, опаковали се и са оставили. И после, след много време, около 250-300 години, случайно едно момче и едно момиче овчарчета са натъкнали в тази пещера и са намерили иконата Света Богородица и са занесли в Бачковския манастир, което до ден днешен съществува там и така нататък. Тази пещера има задна врата и се излазе и тук колкото и тия дървета се отива в друга черква. Тази друга черква се нарича Светия Архангел и Михаил. И затова на втория ден на Великден тази същата икона, нашата майка Света Богородица, която е намерена, се чества нейния празник. И затова масово се донася от много хора тук и се остава в горната черква на поклонение. А тук в самия двор на язмото се готви курбан за народа, който е дошъл. И цял ден ядни и пийни на манастирска сметка и вечерта към 4:30-5 часа пак се носят на същото место в манастира. Друга забележителност, хората ме разпитват, тия посетители, тия черкви, тия чанари, големите дървета, кога са създадени. Всичко това е създадено преди 400 години. И всяка година се ремонтират това, толкова ще питаме на това. Там забавим. Никто
Zawsze spaza więcej. Това ли е много за пещерата? Хайде, ще е, Добър момент. Дай ме чаша